Така че благодаря. Преминаваме към точка 5. Разлика. Моля, който има предложение по нея, да ги даде. Аз имам едно предложение. Тъй като аз съм радетел за тотална прозрачност, тук познавам и други хора, които са за прозрачност, но сега си мълчат. Няма значение. Историята ще останат като непрозрачни. Няма да цитирам имена. На мен е все едно. Аз съм над тези неща. Но искам да кажа, че темата, която поставих, освен прозрачност за обединение, продължава да е актуална. И тази тема, ако бягаме от нея, аз виждам, че в момента никой не я поставя. На последния управителен съвет в парк хотел Москва, това беше преди месец, горе-долу, на 20 юли. Пак така в точка разни, защото аз видях, че тази точка не се включва, аз винаги я предлагам. Аз пак поставих въпроси и беше взето решение, беше коментирано. Богомил и Калоян да направят разговор с председателя на 22, който е Антонов. Аз до този момент за Антонов само съм чувал, даже не го познавах този човек. Аз тогава си съгласих толерантно, казах ви тогава, че темата обединение за мен е важна, а дали ще се говори с единия или с Венета, вие взехте решение, аз тогава не ви бях против да бъде с Антонов. И питам, един месец по-късно, докъде стигнахме с темата контактна група БСФШ, контактна група 22. Докъде стигнахме? Имаше срещи с Антонов. Това мога да ви кажа. Контактни групи, това си е някакво ваше така, решение, което ви се опитвате да наложите. Това беше мое предложение тогава. Еми, не се е стигнал до контактни групи. Какво? Имала среща и с Богомил, с Антонов и още една среща имала. Добре. Имаше с Антонов. Добре, и това е. Значи, няма да има контактни групи. А как си го представяте тогава? Вие как си го представите? Как си представите вие обединението, след като ни говорите за едно обединение? Като вие сте нали вече... Аз съм написал много пъти. Не, на с две думи, моля. С две думи, без никакви условия. Тоест, събират се клубовете, 20, 30, 40, аз не знам колко са клубове, нали, от едната федерация, те ще се окажат почти същите и от другата федерация, аз това не го знам. Беше интересно да се знае колко процента от клубовете са общи, така да се каже. Събират се на една неформална среща, да речем, защото това е много сериозен въпрос, нещо като референдум. И се обсъжда този въпрос с тях и се казва, в момента ситуацията е такава, вече една година, едните чакат лиценз, другите чакат ело. Какво правим? От гледна точка на клубовете това е пълен нонсенс. Едните да членуват в БСФШ заради елото, същите да членуват в 22 заради турнирите. Просто, разбирате ли, вие, никой от вас не развива, или тук с малки изключения, клубна дейност. Който развива клубна дейност, аз много пъти съм питал и всеки ми казва, ако правиш турнир, ще бъдеш санкциониран. Добре, аз кукла на концили съм, аз и правя дейност. Но турнир такъв официален не смея да заявя, защото нямам лиценз. И може би съм единствения клуб, който не членуваше в 22. Добре, господин Ченев, къде трябва да обединяете? От БСФШ или БФШ 2022? Аз не искам да го предрешавам този въпрос. Аз предлагам... Ема какво има да говорим? То трябва да се даде конкретно предложение. Първа стъпка... Така само да се говорим... Говоря, темата за контактни групи може да бъде актуална, след като в 2022 установят кой управителен съвет е актуалния и кой управлява. До тогава, докато те не се управят вътрешните каша, за контактни групи мисля,
че няма смисъл да си губим времето. Там се оказа, че Антонов управлява. Се оказа да е ясен това. Дайте ми само една секунда. Тази само една секунда, с което ще обясня господин Чера, защото съм учел много внимателно писанията и мисля, че той не е добре информиран. И за това прави някои неща, които ако има информацията, може би ще има друго мнение. Да му кажа две неща. Първо, ние създадохме една международна комисия, която имах честта да бъда секретар, т.е. от българска страна си управлявах, която беше по идея на ФИДЕ и ЕШС. На събранието, което беше на 17 юни миналата година в София, в парк хотел, няма значение, господин Антонов стана демонстративно, размаха с лиценза и каза, аз имам лиценз, вие сте незаконни, аз няма да участвам в обединението на федерации. Господин Чернев, обръщам ви внимание, обединението на федерации. Защото вие пишете навсякъде за обединение на федерации. Аз опитвам да ви обясня, че обединението на федерации приключи. В момента има отворен процес по обединение на клубове, както сам вие казахте преди секунди. Господин Антонов демонстративно излезе по същия начин, по който излязъл среща с господин Кралев в 2016 година в министерството, когато господин Кралев е бил министър. И му е казал на министъра да си гледа работа и си е тръгнал и оттам. В присъствието на шефа на Европейския шахматен съюз, което довело до изключването на българския шахмат, има по-възрастни от мен тук и знаят по-добре историята от мен. Когато приключи обединението на федерации, от ФИДЕ специално ни предупредиха Международната комисия, че ако създадем нова федерация, чието управителни органи участва дори един човек, който е бил член на управителния съвет на БФШ в периода 2014-2016 година, какъвто е господин Антонов и още една друга група от хора, които са в момента в управителния орган на БФШ, 22, ФИДЕ няма да допусне България до членство. На 14 декември, обърнете внимание, господин Чернев, 14 декември, четвъртък, ФИДЕ събра своя кансел, т.е. управителен орган. И на база на член 12, алинея 1 от устава на ФИДЕ, направи предварителна проверка на документацията на двете федерации, кандидатстващи за членство в България. Решението по протокола на ФИДЕ, който аз съм участвал в написването му, тъй като това ми е работата, е да единствена причина е изтъкната да не бъде допусната федерация на господин Антонов. И тя е, че тя не е взела участие в обединителния процес. Няма друга причина, поради която те да не са допуснати до членство. Както знаете, те загубиха делото в Лозана, обжалваха, загубиха. Тоест, от тук нататък, вариант в който ние изоставяме това юридическо лице, създаваме ново. Първо, това противоречи на член 7.13 от нашия устав. Второ, това няма да се приема в ФИДЕ и ЕШС. Никой тук, според мен, не иска да хвърли българския шахмат още 8 години в хаоса, който беше преди това. И стигаме до въпроса, който Билен Василев ви зададе преди малко, който има много просто практическо решение. Вие сте член на управителния съвет на БСФШ все още. Вие имате силата да излезете пред всички клубове член на БФШ 2022 и да ги поканите да станат наши членове. Вие сте член на това сдружение, вие трябва да защитавате интересите на това сдружение. Вие нито веднъж, последните си медийни изяви, не поканихте нито един клуб да стане член на нашата федерация. През цялото време вие хвалите другата федерация, която никога няма да бъде допусната до членство в ФИДЕ, особено с хора като Васил Антонов, Петър Маринов, Николай Йорданов и всички, които са били в онзи управителен съвет, който е откраднал парите, както знаете, ВКС, така реши. Тоест, стигаме до един извод, че в момента процесът по обединение на федерация е приключил, това е мнението на ФИДЕ, и остава процесът по обединение на клубове. Той е много прост. Излезте като член на управителния съвет на БСФШ, и поканете всички клубове от другата федерация да дойдат при нас. И така другата федерация няма да има друг избор, освен да си върне лиценза и евентуално в бъдеще, когато изтече вашия мандат, да кандидатстват за членове на управителните органи на тази федерация. В случая има проблем в ръководствата на двете федерации. Ако клубовете искат да го решат, те спокойно може да го решат, като дойдат всичките тук и край на проблема. А в момента защо според вас БФШ 2022 държи този лиценз, като той не може да го управлява? Добре, спирам до тук дискусията, защото искам някой друг. Само да кажа, господин Василев, нека да ти слушам, защото това е гвоздея на проблема, а ние точно него не искаме. Искам само да ви напомня едно ваше изказване от 8 юни. Господин Чернев каза,
предаването Евротиков от 7 юни, председателят на ЕША Зора Пазмай Парашвили казва, че няма представа защо Лечева, без да се съобрази с международните организации, даде лиценз на БФШ 22. И така, тук сте твърдо настроен срещу министъра и пишете, защо бездейства ММС? Къде е отговорността на ММС пред българските шахматисти? Има ли корупция в големите партии? И продължавате по подобен стил. Защо, господин Черев, няма и месец се обърнахте на... Така, обясням. Точно. Радно се, ето, да. Виждате, че нещо съм правил в противовес на това, което господин Градев каза. Така, аз с много от вас, няма да ви цитирам имената, защото виждам, че някои от вас си мълчат. Деца вика... Добре, кажете, защо се обърнахте така? В лични дразги. Но, аз с някои от вас бях казал и в групата в Viber, в която би трябвало да съм член. Там господин Стоичков ме премахна от тази група. Не знам кой му даде това право. Аз много пъти съм поставил въпроса за това. Чел съм материали на Стефан Сергиев, които сигурно и вие не сте чели. Пращал съм ви ги да ги четете. Тоест аз историята, така написана от Стефан Сергиев, съм е чел. Ако това е въпроса на господин Градев, съм е чел. Стефан Сергиев е така един добър мемуарист, който така пунктуално е описал събитията от онова време. И аз съм ги приел. Даже съм написал, че липсата на обединение в онзи момент е грешка на 22. Аз ако тогава съм бил в шахматните среди, категорично щех да настоявам 22 да не напуска преговорите на комисията. Категорично. Защото нещата се решават с преговори. Аз съм го написал, това също може да го цитираш, нали? Защото съм го написал многократно, че това е грешка на тогава. Даже съм писал, че е грешка на Антонов. Не толкова на 22, защото той е напуснал. Сега, дали е напуснал с знанието на управителния свет, това си е техна вътрешна работа, аз не искам да влизам в това и не мога да ги призовавам в друга федерация да правят нещо. Но както и да е, аз познавам историята. Към този момент е допусната грешка. На практика е създадено обединение без организацията, която има лиценз. Една година след това ние продължаваме да чакаме и аз се убедих от мои разговори с други хора, че лиценз ние няма да видим. Ако искате с някой от вас да се хванеме на бас. Нали? Защо не си приемам баса? Моля ви, ще ме изключи едната. Защо тогава не си подадете оставката, след като не искате да сте част от нашата идеология, нашата борба? Ами аз искам да бъда коректив. Нещо против корекцията ли имате? Значи тогава, когато господин Антонов е напуснал, аз го казах писмено и публично, че е грешка. Сега, когато господин Антонов два пъти излиза с предложение за обединение, сега пък другата страна прави грешка. Къде са предложенията на господин Антонов? Ами публикувани са. Е, какви са предложенията? Ами, да правим обединение. Просто, аз сега не мога да ги чета, защото не са пред мене, но те бяха с накратко казано, господин Градев се смее, ама не е смешно, той казва така, обединяване без предварителни условия, тоест... С нови избори, с нови ръководства, че сега на господин Антонов му кефнало да си прави нови избори. Аз го бях на вас. Черев не ме чу какво му казах преди малко като представител на ФИДЕ. ФИДЕ няма да допусне нашата федерация с Антонов и компания. Точка! Ако ще бъде най-годният... Новата федерация, Антонов ще участва. Това защо го... Ама коя нова федерация, господин Чернев? Не може да има нова федерация. Целите на федерацията, в която вие сте в момента член на управителния съвет, член 7.13 е записано. Да бъдем ние членове на ЕША и ФИДЕ. Защо искате ние да се откажем от един процес, който извъргахме с болка и с кръв до тук? Защо държите да се откажем в полза на кого? Има просто практическо решение, ви го казах. Да дойдат всички клубове при нас. Включваме. Да си върне лиценза. А лиценза ще им го взема на 1000%. Някой друг освен Герби Чедич и Герби Градев. Моля ви, искам някой друг освен... Милене, аз имам питане по повод на тая новинка, която прочетах на сайта на Федерацията за Столичната академия по шахмат. Да. Нещо по-злободневно, по-интересно, освен тези кутирийни борби, които са коментират нон-стоп. Нещо да поговорим за децата и за това каква е идеята на тази академия,
как ще работи, кои ще са лекторите, малко да ни разкажеш. Може господин Стоичков, той да ви разкаже. Аз ще ви кажа, че това не е академия на БСФШ, това е частна академия, която е от със съдействието, което се провежда на Симеон Стоичков, Петър Дренчев, и се набират още други хора, които Симеон е член на нашия управителен съвет и решихме да подкрепим, като сме писали, само че със съдействието на БСФШ, по някаква друга линия няма към момента да бъде така официализирано и свързано с нашата организация. Помещението, което предлагаме, нали, бъдеще да бъде използвано, е тук, където е офиса на БСФШ, който до момента аз лично плащам с мои средства. И зависимо вече от как ще се развие тая дейност, ще има ли деца достатъчно записани за групите, вече може да се преминим към някаква поемане на някаква част от разходите на офиса от тази академия, но това ти първо ще се уточнява. За сега това е един проект, частен, който не е ясно как ще се развие. Аз мисля, че не е лошо след време да помислим и за ФИДЕ академия. Значи, то много неща може да се мисли. Общо взето, мисленето. Предимства, и ти имаш такава академия, не знам, активна ли е, неактивна ли е, може ли да се възобнови? Не е активна в момента, може да се възстанови. Ще стигнем и до там, надявам се. Само да остане малко време. При всички положения трябва да имаме ФИДЕ академия, не може България да няма. Дали ще се възобнови същата или ще кандидатстваме с друга академия, тъй като знаете, аз съм сега повече в Испания. Ще преценим кой е най-удачният вариант. Разбира се, може да има и повече от една ФИДЕ академия, така че който има желание и отговаря на критериите за ФИДЕ академия, няма ограничения в бройката за. Плюс е, че имаме всяка академия има право на допълнителни квоти за европейски първенства. Ми, да, те не са, в смисъл, не се поемат разноските хотели и така, така че не е точно пълноправни квоти, но при всички положения е престижно. Освен това, аз лично имах така доста планове и контакти да правим общи школи за децата с различни държави, с различни треньори. Тъй като за всеки един състезател смятам, че е полезно така да вижда различни стилове на работа, ще научат по нещо ново. Нашите треньори също, обменяйки опит с другите тук и ПП-та, съм сигурна, че има достатъчно опит и контакти, така че надявам се, сега, нали, всички ни очаквахме да имаме лиценза много по-рано и да започнем да се занимаваме с конкретните полезни дейности, и за деца, и за клубове, и за национални отбори, но и до там ще стигнем. Разбира се, колкото по-рано, толкова по-добре. Само я да добавя, да, две изречения. Кирил Георгиев също потвърди така, че би имал интерес евентуално да се включи. Идеята е следната, че има един вакуум в момента. Точно ние се занимаваме предимно с юридически казуси. И не остава време така да си задвижим чисто шахматните проекти. А едно от нещата, които мога да правим без да имаме национален лиценз, това е да даваме обучение. И мисля, че тук има предостатъчно кадри. Отворена е за всеки тази на този етап столична академия, за който иска да бъде лектор. Стига живот и здраве да предизвикаме нужни интереси, да има желаещи, защото още на първия ден чухме, че има вече доста коментари, доста анализи бяха направени и стигнаха до мене през 3-4 различни канала. Ще се опитаме да направим нещо. В същото време няма как, нали, да не. Това е в офиса на БСФШ. Хубаво и да се знае, че това е един шахматен център. И, нали, Милен, затова така предполагам, че основно подкрепи идеята. В София има много шах по принцип и се води от много, как да кажа, на места от неподходящи хора. Ще бъда мекичев в изказа. Особено по училищата влизат какви ли не хора, включително хора с криминални
така досиета. И мисля, че ние трябва да дадем нещо хубаво като пример. Нали, хора, които нямат право да развиват тази дейност, хора с криминални регистрации не трябва да бъдат допускани при нас. Така че ние дори като приемаме хубаво да си искаме съответните документации и прочие, нали, даваме им някакъв съответен срок, както са на Траяна и на Люлинчес, но трябва да сме по-внимателни, защото в момента най-важното нещо ни е имиджа. И за съжаление, ние по тази точка говорим, ние сме водили 10 години борба и сме си пазили чисто името. И сега да сядаме на една маса с Антонов, мисля, че просто е абсолютно безпредметно да говорим по тази тема. Да, аз не знам точно за кой говориш с криминални досиета, след като го казваш, сигурно имаш правит нещо, да. Аз не знам за кой става въпрос. Поне за трима човека мога да ти кажа, може би ти не ги познаваш една част от тях. Но има хора, които ходят по крайни училища, точно и включително в детски градини имаше хора, лежали в затвора, които ходят да работят с деца. А нема там при вашите процедури, защото във Варна не искат свидетелство за съдимост, не се изисква такава документация за работа с деца. И ги спасено, те влизат с едни документи, други хора. Дават се документи, а после други хора влизат да работят. Как ги правят? А добре, не трябва ли да се сезират някакви органи по този повод? Ами преди 10 години бях казал, може би даже повече от 10 години, на една моя бивша съученичка, която работеше в Министерство на образованието и ставаше въпрос за училището на нейното дете и го казах. Това нещо тя каза, вика, това не е наша работа, вика, това е работа на федерацията да проверя кой какъв. Да, ето че да, докато нямаме лиценз, ние не можем да правим този контрол. Аз по-скоро имах предвид за академията, тъй като моята идея, тя разбира се може да бъде модифицирана, беше, нали, не толкова да е комерциална тази агенция, т.е. да се издържа от такси на деца. Разбира се, може да има и платени ученици, но моята идея беше по-скоро, нали, ние да помагаме, да даваме възможност на деца или безплатно, или със съвсем ниски такси да имат достъп до качествени тренировки. Така, че... така е било на времето и при Бобоцов, доколкото знам, но това е при положение, че имаш съответния лиценз и държавното финансиране. Да, затова казвам, че нали, не бързам аз лично с моята идея, защото за момента не виждам как без лиценза и без някакво подпомагане държавно може да се случи това, но на вас успех с школата, надявам се, ако тръгнат нещата, те могат и да се обединят нещата, да се кооперира и така нататък. И няма нещо друго, което според мен. Само секунда, Фиде Академия, мисля, че имаше и Радислав към Несято, мисля, че и този Николай Йорданов там с Жико Жеков бяха направили някаква. Мисля, че за момента активна се води само на Николай Йорданов и на Живко Жеков. Мисля, да, че и моята, и на Радислав, мисля, че са неактивни. Разбира се, те, както казах, могат много лесно да бъдат възобновени или пък да се направят нови, да се регистрират и да се кандидатства на ново в ФИДА. Не мисля, че при положение, че отговаряме на изискванията, че ще има проблем за утвърждаването на нови такива. Еди, да ти напомня, че господин Перски обеща да ни свържи с разни общини и училища в неговите райони, където да ще развиваме тази дейност още. Аз искам да кажа, че още една идея, не знам дали тя е свързана с академията, която се прави. Просто София е един от малкото градове, които няма шах клуб, където човек може да отиде да поиграе малко блиц. И можем да помислим за някаква такава идея. Знам, че преди време без феше бяха направили в НДК. Не без феше, извинете. Федерацията на Методия и Симеон. Да, беше клуба беше блиц. Това е нещо, което ние можем да помислим в бъдеще. Не знам. Да. Като... Наистина, няма нито едно място. Аз съм че и в интернет има питания от чужденци. Да, няма нито едно място, където да можеш да отидеш, просто да поиграеш малко шах, да си платиш, да пиеш една бира и така. На мен са ми писали гърци, които са играли по мои турнири. Да, мен са ме питали също в София, къде мога да отида, да, няма, да, къде. Поне аз не знам, нали, може да има някое място, аз не знам. И това е също една ниша, която можем. Да. Може би в момента нямаме ресурс да се занимаваме с нещо такова, но да помислим за. То би било и допълнение към тази академия. Един разговор с Георги Глушков, преди да го преизберат, той ми каза, че в момента работят по идеята държавата да изкупи дълга за Дом Гешев и да отпуснат пари за
ремонт и съответно да го направят чак дом, нали, което е много хубаво, но съжа, че скоро няма да се случи. По-скоро ние сме говорили разговори с Столична община, където да бъде отпуснато такова помещение. И след като се върнем от Олимпиадата, тези разговори ще продължат, но и двата варианта са добри. Аз искам да обърна внимание на миналия управителен съвет. Взехме някакво решение за създаване на съдийска комисия. И да питам сега, понеже и Миро е тук и Симеон, дали искат да се занимават с това и дали предвиждат нещо да правят по този въпрос. Защото това не е важно за турнирите, които важат за рейтинг. Поред мен те трябва поне главния съдя да ни каже всички да са членове на комисията на БСФШ. Аз видях, че има съобщение на страницата на федерацията, мисля, че във Фейсбук го видях, всеки клуб да си направи списък на съдиите, но мисля, че това е погрешно, понеже съдийството по никакъв начин не е обвързано с клубна принадлежност. Ами, той го беше обяснил някой, вече не помна кой в някои от тия части. Аз не съм много съгласен, трябва да са членове на... Да, беше обяснил точно това нещо, че по модела на ФИДЕ ти не може да бъде съдя на ФИДЕ събитие без да си член на федерация на ФИДЕ. По същия начин това се мултиплицира надолу, т.е. ти когато нашата федерация е член на ФИДЕ, тя трябва да има съдийска комисия, ама за да има съдийска комисия ти съди, те трябва по някакъв начин да са членове на нашата федерация. Няма как да са членове. По-скоро да са членове на съдийската комисия, не на клуб. На федерацията. Как си член на федерация? Ти си член чрез клуба. Нали всеки е член в тази федерация? Мисля, че е особено правилно. Не знам, Гралев да каже във футбола, задължават ли съдиите да са членове на клубове? То тук има според мен конфликт на интереси. Сравнението, което правите с ФИДЕ, не е правилно. Ще ви кажа защо. ФИДЕ е регистрирана в Швейцария, където швейцарското право дава възможност и да има и така наречените индиректни членове. И, например, клубовете по футбол, да кажем, в България се водят индиректни членове на ФИФА, само защото са членове на Българския футболен съюз, който е директен член. Тоест, за ФИДЕ ситуацията е същата. Ако имаш БСФШ като член, това е директният член, всеки друг, който по някакъв начин е афилиран към БСФШ, за ФИДЕ представлява индиректен член. Самите съди може да ги приобщите не като директни членове на БСФШ, а чрез едни декларации, с които, примерно, да ви задължиме да спазват правилата и уставите, решенията на ФИДЕ, на БСФШ. Това е напълно достатъчно. Това създава индиректно членство към ФИДЕ. Значи, толкова спазва устава, то по принцип той би трябва да има ФИДЕ ID, разбираш ли? Първо, за да е съдя, нали, трябва да има ФИДЕ ID. И второ, след като спазва нашия устав, значи той трябва да е член на тази организация. Просто се прави съдийска комисия и съдия. Не е нужно да е член. Може да подприема членове. Една декларация, да се съгласи, да спазва правилата и решенията на управителния съвет на другите органи на нашата федерация. Ама, е това е, защото ние, нали, по устав имаме право само клубове да са ни членове. Там е юридически лица, точно така. Ими да, а съдийската комисия е помощен орган на управителния съвет на нашата федерация. Тя е помощен. Той може просто да е член на съдийската комисия. Точно, няма как да, примерно, аз като съдия може да не искам да съм член на никой клуб. Никой не ми харесва, не се разбирам с никой, обаче съдействам. Как ще ме накарате, примерно, да стана член? Трябва да принадлежиш към колегията съдийската. Към колегия, да. Слушай се, какво... Но не на самата комисия да си член, може да си към колегията. Условието, което беше публикувано на страницата на федерацията, беше, че съдиите трябва да са членове на клубове и клубовете да си подадат съдиите към федерацията, което за мен е абсолютно неправилно. Но това лесно може да се коригира с тия декларации тогава. Всеки, да се добави едно изречение и всеки друг съдия, който съответно подпише декларацията, може да стане член на съдийската колегия, която пък да излучи съдийска комисия. За мен това е най-правилното. Освен това, мисля, че трябва да помислим за след получаване на лиценз за някакъв вид индивидуална картотека, не принадлежаща към клуб. Еми, това не съм сигурен, че го има някъде индивидуална картотека. Ети като няма дете, го в закона. Година индивидуално картотекирана, доколкото имам спомен преди сигурно над 30. И трябва индивидуална картотека. Можем да създадем лицензионен режим.
издаваме лицензии на съдиите, наши са лицензии. Не, тук говорим за състезателите, не за съдиите. За състезателите не може, а е задължително да има система за картотекиране. Но съгласно закона за спорта, само лицензираната спортна федерация картотекира състезатели за съответните държавни първенства. Да, това, което Миро има предвид, е индивидуална картотека на играчите директно към федерацията, а не през... Има живот и здраве, след като взем, като нямаш лиценз, нямаш право. Аз това казах, след като взем лиценз. Ама естеството на този спорт дава тази възможност. И сега, ако един състезател, който в момента е картотекиран в ФШ 2022 или дори е член на клуб 2022 или не е член на клуб, няма значение, иска да участва на състезание, организирано от БСФШ или със съдействие на БСФШ, той може да го направи, подписвайки декларация, с която се съгласява да спазва всички правила и решение на БСФШ. Ако попише такава декларация, ви може да го допуснете този състезател от нашите състезателни турнири. В противен случай няма как. Тоест не ти трябва картотека, трябва ти съгласие да се спазват правилата и решенията. Та така, за съдиите, това е моето мнение, че не би следвало да ги караме да бъдат членове на клуб, а по-скоро да подпишат, да подадат молба, декларация, заявление или там под някаква форма да се оправят, че искат да станат част от съдийската колегия на... Може ли да им изготвим някакъв такъв образец, който да подписва? Най-вероятно можем, то едва ли е нещо сложно в рамките на една страница. Ще добави към още едно съобщение, ще се направи или към старото се добави това нещо и сме готови с този казус. Има ли други неща, Миле? Или не, да слагаме финал. Добре. Що нямате? Предлагам заседанието да го закрием.